Здравейте, дами и господа! Надявам се, че имате успешен старт на новата година. Да си пожелаем, разбира се, тя да бъде по-добра от предишната. А сега ще потърсим обяснение защо има тази слабост на пазарите, защо има това усещане за негативен финал на годината, която всъщност е доста добра за Уол Стрит и за европейските пазари. И дори от икономическа гледна точка също, защото няма рецесия. Ще започна с нещо като технически анализ, но ще ви спестя графиките и само ще обобщя това, което виждам. За щатските пазари, може би сте забелязали, слабостта е по-скоро консолидация или движение без ясна посока нагоре или надолу. Това се случва през последните няколко седмици, като при индекс S&P 500 при NASDAQ горе-долу виждаме едно и също. То не е необичайно след значително покачване на пазара, но да се твърди, че това е началото на голям срив на мечи пазар, това вече е предсказание и то за сега не е потвърдено от графиките. Не казвам, че няма да се случи, но сме в ситуация, когато още нищо не е решено. Двата основни щатски индекса са над 100-дневните си средни стойности, дори NASDAQ е и над своята 50-дневна средна. Russell 2000 обаче е под тях. Но вие много добре знаете какво движи пазарът. Именно големите компании. Отбелязал съм и равнищата, под които ще има промяна на тренда, без значение дали става дума за корекция или мечи пазар. За индекс S&P 500 това е около 5870 първо ниво и 5700, под което нещата започват да изглеждат много лошо. При NASDAQ 100, 21 000 и по-надолу малко по 20 000, по-точно 19800 е нивото, което аз наблюдавам, за да кажа вече, че ситуацията започва да изглежда много негативно към по-сериозна корекция на технологичният сектор. При Russell 2000 съм си поставил две кръгли числа, 2200 и вече последното ниво на защита на бичия пазар около 2000 пункта. Ще обобщя ситуацията с следната графика, която за последните 5 години показва относителното представяне на акциите с растеж и стойност спрямо индекса S&P 500. Това са два ETF-а, борсово търгувани фонда на iShares. Горният е с код щатски фондове. IWF това с акциите на големите компании, за които се очаква да имат по-висок растеж на печалбите от средното за пазар. Тоест индикатор за растящите сектори, растящите компании. В него първите три позиции са Apple, Nvidia и Microsoft и те формират някъде около 33, дори малко повече от една трета от целия фонд. Тоест, той перфектно ни показва кой движи сега пазара. Следващия IWD е по-малко интересен, разбира се, за инвеститорите. Той включва щатските компании, за които се смята, че са подценени по отношение на пазарните методи за оценка в сравнение с подобни компании. За тях се счита, че те имат стойност, но както много добре виждате от началото на 2023 година, този фонд се представя доста по-слабо от индекса S&P 500. Оставям на заден план въпросът дали въобще нещо има стойност, когато инвеститорите, большинството си ние виждат и предпочитат да търсят растеж вместо добрите печалби и по-ниските оценки. Но искам да обърнете внимание на огледалното движение на тези два фонда спрямо индекса. В края на 2021 година, точно в началото на мечия пазар от 2022 година, имаше нещо подобно на това, което се наблюдава сега. Фондът с растящи акции беше на пикови стойности, от гледна точка на относително до представяне спрямо индекса, пак да кажа, горе-долу тези стойности имаше година по-рано. Фондът на подценените акции беше на най-ниските си
Стойности отново относително S&P 500, отново огледално разположение. Една година по-рано също толкова слабо представяне спрямо пазара. Последва негативната 2022 година, когато всичко се обърна наобратно и тази разлика се стопи. IWF или акция на растежа загуби над 33% от стойността си, а този фонд на подценените компании падна всъщност само с 20% до дъното през октомври 2022 година. Ето това е характерно за мечия пазар. Почти всичко върви надолу, но акциите на растежа най-силно. И сега отново виждаме пикови стойности на този фонд с акции на растежа и дъна при акциите, които са подценени. Само че разликата с предишните пикови стойности е половин година. Пак казвам, това е относително индекс S&P 500. Самите фондове, отделно цената може да имат съвсем различни графики. Затова си задавам въпроса, пречи ли ни нещо отново да се повтори 22 година, след като имаме такова подреждане на събитията, такова силно избиране на акциите на растежа спрямо подценените. Нищо не пречи, разбира се, това да стане факт. Както имахме тогава, след политиката на рефлация след COVID-21 година, парите, които се вкарваха в икономиката и на пазарите, стимулираха интереса към растящите сектори, към растящите акции, към най-рисковите инвестиции. Но 22 година видяхме икономика ударена от инфлацията и от повишаването на лихвите. Тогава беше мечият пазар, а 23 и 24 година две много силни години на възстановяване на икономиките, растеж на пазарите до нови върхове, въпреки това, че централните банки, огромна част от света, свиваха своите баланси. Тоест, не само видяхме повишение на лихвените проценти, но наистина затягане на основните инструменти за монетарна политика. Сега навлизаме в 2025 година. Година, която минава под знака на шока върху цикличното потребление. А то зависи от лихвените проценти, от заетостта и от растежа на доходите. Инфлацията вече е ниска, заетостта е в сравнително добра ситуация и в САЩ и в Европа. Има и растеж на доходите, но той явно е недостатъчен за по-бедната част от населението, тук бих казал навсякъде по света. Да, когато говорим за американския пазар, за американската икономика, вижда се за хората в САЩ, че това тежи най-много за тези, които нямат спестявания и, разбира се, не инвестират. Именно за това повишаването на лихвените проценти се усеща така силно върху цикличното потребление, а това са стоките с дълготрайна употреба, жилища, автомобили и така нататък. Но тези проблеми с потреблението възникнаха на основата на вече натрупаната инфлация през годините. Например, едно проучване на Федералният резерв, то е някъде към септември, показва, че средният месечен разход на едно семейство за автомобила в САЩ е около $1100. И едно намаление на лихвата с 50 базисни пункта облегчава този разход с, забележете, цели $9, което е по-малко от 1%. Дали все пак тези проучвания и анализи са оправдание за спиране на процеса на понижение на лихвите заради така определената неефективност, или всъщност това е подводен камък за новата администрация на Тръмп в една сравнително слаба ситуация за икономиката, но не, разбира се, рецесия. Ще оставя това на любителите на конспирациите и в YouTube има достатъчно видеа в тази тема. Но е ясно, че натрупаната инфлация до тук през последните години не може лесно да бъде компенсирана с няколко намалявания на лихвите. При финансирането на жилищата има по-голям ефект от спада на лихвите и намалението на доходността, защото заемите там са доста по-продължителни, но проблемът е скъпата основа, за която се взимат заемите.
и цената на автомобилите, и на жилищите, и така нататък, всичко е скъпо спрямо доходите на хората. И дори да намалее лихвата, ефектът не е толкова силен, както би било преди няколко десетилетия, например. С това Федералният резерв в това отношение няма кой знае каква възможност да направи нещо, поне през следващите години. Но затова пък може да работи точно в обратната посока. Видяхме го през 2022 година, повишаване на лихвите, ръст на доходността, всичко това доведе до мечият пазар на акциите. И тук имам да добавя две свои наблюдения. Първото е, че акциите ускоряват своят спад, след като има пробив на доходността на 10 годишните облигации нагоре. И второто е, че такъв пробив вече имахме в края на миналата година. Равнището на доходността на 10 годишните книжа, за което говоря, около 4,50 или може би малко по-ниско, ако задълбаем технически анализ и свържим върховете на доходността от втората половина на 23-та и пиковите стойности от миналата. И ако сравняваме с ситуацията от последните 5 години, приликата, която аз виждам е по-скоро с края на юли, началото на август 23 година. Тогава, след това видяхме една 10% корекция на акциите, а в същото време доходността на щатските облигации се покачи, тя първо беше на 4%, след това отиде на 5%, един значителен растеж. Сега потенциалът за подобно нарастване на мен ми изглежда лично ограничен до към 5,50 и дори бих се очудил, ако мине над него, но всичко е възможно. Дори 6 е в хоризонта на спекулантите на този пазар, който много зависи от икономиката и от инфлацията най-вече, пазарът на облигации. В никакъв случай също не е малка промяна, но един такъв тренд би се развил няколко месеца. Убеден съм, че ще има негативен ефект върху Уол Стрит, но, както казах, според мен е по-близо до корекцията от 23-та година, колкото да предизвика мечи пазар, така както стана 2022 година. Остава уговорката при равни други условия. И те включват, например, доларът да не поскъпне още по-силно и това да доведе до някаква дългова или ликвидна криза на развиващите се пазари. Или пък да видим шок в световната търговия. Няма как да знаем това, но смятам също така, че вероятността не е голяма да има толкова силен растеж на доходността, без от някъде инфлацията внезапно да се е появила. Такъв сценарий за доходност над 5% на 10 годишния дълг ще изненада за пазара. И определено ще засили рисковете на такава корекция, която да се случва в следващите седмици при растежа на доходността, тя да се превърне в меч пазар. Но да не забравяме и, че таван на дългът на САЩ вече е достигнат. Това става все по-бързо и по-бързо. През последните години той става все по-висок, но и все по-бързо държавата харчи пари и го достига. Това означава обаче и по-малко предлагане на държавните облигации. Американското правителство има пари да харчи, може би тук май месец, ще му е трудно, но има някакъв резерв на пари. През първото 3 месече, април пристигат парите от данъци, тогава има излишък и съответно май месец трябва да има много финансиране. До тогава трябва да бъде изместен този таван нагоре. Предстои да разберем и как държавната администрация в САЩ, новият отбор на Тръмп, ще работи за ограничаване на държавните разходи, защото ситуацията с държавния дефицит си изглежда много лошо и сега и ще продължи да бъде още по-лошо, особено ако лихвите стоят високо и се финансира все повече и повече държавен дълг на високите лихвени нива. А те, както знаете, се определят от пазара. И връзката между силата на Уол Стрит, или по-скоро това, което виждаме като високи доходности, растящи доходности, тя ще си остава обратно пропорционална.
Тоест, колкото повече растат доходностите, толкова повече Уол Стрит ще губи своята възможност да растеж, своята сила. Намираме се в ситуация, когато добрите новини вече ще имат негативен ефект върху акциите. Те го имат и вероятно това ще продължи да се случва, защото това ще означава, че Федералният резерв няма да направи следващите си и дори единствената следваща малка стъпка, която за сега пазарът оценява, тези 25 базисни пункта намаление на лихвата за тази година. С тях или без тях обаче няма значение. Много по-важно е, че знаем причината за колебанията на Уол Стрит, като това е един средносрочен или краткосрочен фактор. Фактор за следващите няколко месеца, за цялата 25-та година. Фактор, който може да се развие по-негативно и да накара инвеститорите да разсъждават по отношение на тези останали дългосрочни фактори, които са в момента извън полезрението им. Например, много високата оценка на акциите, слабата икономика, факторът Тръмп върху пазарите и така нататък. Всичко това, което дори Федералният резерв не може да помогне. За тези дългосрочни фактори ще говоря друг път. Пожелавам ви успех на финансовите пазари.